И здравейте хора, аз съм Калинобър и пак ще снимаме Dream League епизод 4 май беше. Тук с мен е един мой приятел Аслан. Ще играем днеска, ще ми прави компания. Както винаги аз с компания, без компания не мога. Малко да снимам. Кажи здравей, Аслан. Здрасти. Той за първи път вижда как снимам клип. Така. За подборсте. Да бягаме. Не, земя. Нещо. И сега как го спомням. Опа! Какъв картон? Червен. Да, бе. Аха, червен картон ми дадоха. Ето това отпият. Дъж? Аз го хванах, ама. Не! Върди! Ето вратар си! Една минута. То с вратар е много тъп. Нали? Да, бе. Подай му. Тръгвай, ма! Аз сам ще тръгвам. Много силен отбор. Затес. Колко си паскат? Събрахме пари за Роналдо. А? За Да. Роналдо. Кристиано Роналдо. Ама- Реал Мадрид първи в Шампионска лига. При малко. И Меси му е някъде добър. Да. Гол не го пака идва. Мълчи сега там. Един мой приятел дойде и сега прави шумове. Гол ще е. Тос как ми се плъзна. Ама... Аз ще му я взема. Взех я. Подай му. Браво. Тръгвай. Подай на Тос. Ама не на него. И аз мога тази. То спи на земята, няма фаул, виждаш ли? Да. Баси му играта. Газ. Фак. Давай. Зек. Не. Тос трябва да го вземе. Вземи го. Виж какъв фаул ми дадоха, видя ли? Пък той направо другия човек спеше на земята. Давай, браво. Тръгвай. Кой ви кажеш, Аслан? Нищо. Добре. И той е като Минко Срамежлев. С Минко съм снимал 4 или 3 клипа. Да. Ти си нов и заради това. Какво стана? Фаул? Добре. Ама да се съберем един ден. Утре. Хора, може И утре да съберем деца и да правя влог как тука. да играем как играем футбол. Утре ще е този клип. Трябва да вкарам. Винаги гледайте. Фак. Не забравяй да пишете коментари дали харесва да снимам в тази игра. И се абонирайте и харесайте клипа. Пишете и коментари. Да. И харесва ни. Да. Да. Газ. Ще го хвана. Фак. Трябва. Сега Тос. Не. Фаул по-добре. Браво. Тръгвай. След малко я ще правя клип. Да. Аслан. Как ще се казваш? Аслан бе. Може ли да ти кажа едно име? Геймърско. Какво? Про геймър.
Хубаво ли? Хора, на коментарите пишете дали дайте на Аслан това име за геймър. Да. Що? Моля? Що? Кажи го на това. На глас аз не. Тук ми шуми, хора. Фал най-сетне. Сега да подам ли дарите, да подам? Ко направих? Подадох. Как ма тикна тос? Газ. Ще го хвана, хора. Газ. Да ертам напред, танте. Колко минути стана? 6 минути. Ами хора, за още един матч ще има време. Фул тайм и те побеждават, хора. Както гледате. 1-0. Също кого? Ипсвич победиха. Ще играем още един път. Ще играем още една игра. Какъв костюм да се изберем? Такъв, нали? Тос не е наш. Те са други отбор. Нашите са. Не са? Сега ще видиш. Чакай. Сега гледай. Те са нашите. Да. Да, ето, бърках са. И аз казвам се, обратното става. Стига! Антонио, педарас! Друг някой. Хора. Гол ли ще е това? Може би. Не, фак. Той я скара. Що е скара? Хора от тук събраха много деца. Моля? Насри тос. Играча Насри. Не знам, не го видях името. Марсело и той играе Реал Мадрид. Да. Марсело и Роналдо са най-добрите. Да. Аслан много знае за тези футболни игри. Или пък за футболистите. Разбира се. Ние хващаме Реал Мадрид. Напреде! Браво! Те победиха Ювентус с 1-4. Да. Мадрид 4. А сега дали ще има гол? Гол! Къде скара тос? Сега го бъркам в страната. Не, отакът натисна, то би силен шут. Не, ли... Може ли аз сам да натисна, когато наближи вратата? Може. Добре. Лекичко, аз ще виж какво става. Не леко, ще виж какъв гол ще вкарам. Аз по принцип много играем, а този отбор е силен. Ето и коне, ето се капитана. Вземо я, бе! Браво, е. Аз ще ти кажа, като стигнеш до вратата. Как ми я взе тос? Ама аз пак ще ме я взема. Излагама. Може ли още една игра? Да, ще играем. Може ли аз да играя? Или не? Да, ще играеш. Ще ги пръсна, аз ти казвам. Хора, искам коментари. Да. И харесване. И то много искам. И 20-30 коментари, 40 стигат ми 50. Давай. Нали? Да. Не, давай. Той направи. Не към той вратата. Аз към къде направи? Не, към напреде. Мисля, аз не можах да наклоня. Сега се разбрах. Имаше прав удар, нали? Хубаво беше. Да. Що? Ехей. Тос. Давай. Чакай, капра. Ще го спъна поне да има Дуспа. 9 минути. Не знам за още един мач ще има ли. Браво, той то спаси го. Видя ли? Аслан. Да. Да. Не, свардихме.
Давай! Въртай напред! Фак! Охо! Браво, сам си! Халф тайм. Свършихме първия рунд, сега сме втория. Дай. Дай. Няма да ви дам гол, няма да ви дам. Тръгвай! Един да тръгва, опа, има опреде. Окей. След малко ще стигна до вратата, Аслан бие шутовете. Газ. Ама ти наклони толкова. Ще се наклоня, спокойно. Дай, ама не от себе, аз те правя, че. Не, от беса подава на човека. Вратаря го взе, ей. Тичка. После Мемо ще играе, хора. Ами, какво стана? Не знам и аз. За сега. Аха. Върта направо напред. От все пак се подава, виж. Го! Пак наклони ми! Не можахме да наклони. Удари града, този път. Аз натиснах С, ти натисна А. Виж се, удря градата. Ето. Казах ти. Наклони ме толкова така. Виж сега ще ги вкарала. Няма ли хора? Не. Давай напред. Давай. Гол! Ето и то. Да знаете, Аслан го вкара с гол. Автогол! Как автогол? Автогол! Той стай направо, човека бяга зад топката. Автогол! За тях едно! Не! Автогол! Какво прави? Какво направихме? Колко сме гламави! И аз тръгвам на другата страна. Фал, Дана, фал. Ред карт. Червен картон. Поне фал е. Сега вратаря, ако не го зварди. Но, тъск на залото. Може, вкараме си автогол. Нали? Сигурно хората се чудят там как се вкараха автогол. Гален номер 2. Да. Ама ти имаш сега там, нали? До спас. Ама да има, аз съм добър вратар. И сега ще видим как ще ги мушкат. Ще видим кой кого ще мушка. Може да не съвше мушка тях. Града. Боже. Все пак града, бе, ей. Гол кик. Зал, скараха я. След малко свършва времето, момчета, и след това Аслан ще играе. Да. Ако ми дадат. Пак ще го спана. Иш Не. нема дребе. Иш не ми дребе. Давай. Чакай. Давай. Гол! Това е то. Аслан пак вкара втория гол. Първия авто, после втория. 2 минути до края. Да. Сега който вкара и печелят. Ама те няма да... Не, доспи може да има, ако играем за купа. А? Ако играем за купа, доспи може да има. Нали? Няма да има доспяма. Ама ако играем за купа, гол. Няма да има. Гледай го! Къде го? Къде тръгна? Фул тайм. Може. Наравно сме хора. Има 14 минути, ами още една игра ще играем. Този път Мемо ли ще играе? Чакай. Не това. Не! Оставя вече, аз го направих. Зарежда. Хора, Мемо ли знае да знаете? Сега тръгвам. От беса подава, да знаеш точно на човека. Давай! Май си по-слаб. Към вратата. Гол! Ще даде ли? Ама поне виж, стигнах първото по време.
стои. О, Ще не. видите на другия епизод. Стига сте ми правили шум, бе. Аз? Не, един приятел е го, държим се. А. Скача. И вкараха ми гол. Вкараха ми гол. Абе, браво. А, що лъжиш? Ни ужаха. Биха, Абе, защото те бяха трети направо. номер. Трети номер. Много леко би. Но. Той е спира. Браво. Аз бях браво на тях. И аз съм един гламов. Газ. Хора, сега сме на центъра и заради това може да има детски шумове. Малки деца си играят тук на парка. Ако има шумове, да не са чудите откъде идват, да знаете. Ти не работи. Кое? Ти не можеш да играеш. То си работи. Готово. Ти пропуск. Те много са гламави. Да. Пак бих леко. А поне наравно. Втората игра бе. Първата игра набиха. Да видим тук трябва да ги набим. Шамари. Абе, стои, гледам. Взема ми я. Автогол пак ще си вкараш. О, не. Я? Конфрес. Ами хора, това ще е клипа. Не знам какво се случи. На половиния матч стана така. Не забравяйте да коментирате на какви игри да снимам и дали ви харесва още Dream League. Не забравяйте да харесвате и най-важно да се абонирате. Чао! Чао. Ай!